спомна. Дали в бежанците това или в това население в Странджа е останало някакъв спомен в самия фолклор или в разказите? Няма. Защото те... Аз не зная. Аз специално не зная. И има логика, защото... Да. Защото те остават под... Те са били за хората, за това, за българите. Те остават българите. В турско, за тях това не е освобождение. Да. Дори малка благородна завист към онези свои събрати, които са успели... Възможно е да има, но аз не знам. Само че след съединението, той, което е характерно, тъй като от източна Тракия, от Лозенградско, има голяма бежанска, постоянно изсилване към България. До съединението, голяма част от тях емигрират в Варненско, за да бъдат княжество в България. Тъй като Източна Румелия е област силно васална на Османската империя, те са чувствали по-сигурни, ако бъдат княжество, са отивали чак във Варна. След съединението вече се почва да се заселват много от тях и в Бургас. И Бургаско, и Ямболско, т.е. Старозагорско в Източна Румелия, да. По-близо до тяхните земи. Така. Сега да преминем към нашата тема. Панайот Маджаров е потомък, е роден в Звездец и е потомък на бежанци с много интересна биография. Баща му е от прочутото село Дирекьой, което Кюво. Дава малко тър. Дирекьой. Дирекьово. Ето Дирекьово, да, Дирекьово е по местния говор. Да. Иначе официално го изписва Дирекьой, Дирекьово, точно така. Малко Търновско или Лозенградско по-общо казано. Било е Малко Търновско, сега е Лозенградско. Лозенградско, да. От което е дало много войводи, много историци. Там е историка Георги Папаянов, войводи има там много свещеници. А неговата майка е от село, друго така много прочуто село, свързано с Илинденско-Преображенското въстание, Бръшлян. Тя е Кера Маджарова, известна певица, носителка на фолклор. Лично преди 20 години, може би, вие издадохте един сборник с нейни песни. Или повече бяха. Може би 30 години. 83-та година. Ето, близо 30-те ще станат. Песни, които всъщност отразяват фолклора на източна Тракия. Тъй като в Евронозово, където Брашляни в Евронозово, където тя се омъжва, особено Евронозово и цяло бежанско село, цялото население са потомци от на бежанци и всъщност те са носители на този фолклор. Чрез нея ние вече имаме един голям сборник с народни песни на българите от източна Тракия. Моя въпрос е да ни разкажете нещо така, що му обая за нея, за майка си като носител на тази традиция, начинът по който са събирани тези песни и най-важното, всичко от нея ли, което сте записали или което е останало, е публикувано или има и други неща, които чакат да видят бял свят? За сборника, който говорите от 83-та година, са събрани една трета от песните, които тя е носила. Характерното за този сборник е, че е предадено и са предадени и словесно, и музикално. Такива сборници у нас или нямаме, или са съвсем малко. Да, нотиране с ноти. Нотиране с ноти. И то от един носител. Защото носител, т.е. който ги пее, майка, както ги е спяла вашата майка. Да, един носител, един информатор, както ги наричат. Останалото, защото ние имахме възможността и тя като носител, и аз като записвач, да живееме дълги години заедно, за да може да се запише не само това, което е издадено до сега, но и всичко, не съм сигурен дали е всичко, но голяма част от нейния фолклорен репертуар. За сега имам готова книга, казва се фолклорно наследство на Кера Маджарова, в което са включени не всичките, но над 900 песни, над 670 пословици и поговорки, близо 45 приказки, предания и предания, има баяни и заклинания,
след това има и други фолклорни плюс това, материали. Да. Да, други фолклорни материали. Плюс това сме записали и нейни спомени от Чуто и от Видяно, което тя помнила от близките исторически събития на източно-тракийските българи. Това са от освобождението, което е научила от родителите си. След това беглите и впечатленията е била съвсем малка, но от въстанието 1903 година, войните, събитията, които страшно са унищожили това беженското село Евренезово. Евренезово, да. Да, Евренезово. И са ги прогонили. Били са принудени родителите ми цялото село е било изселено. Родителите са ми отишли в Дьоктепе и там част от децата са родени в това село, после наречено Звездец. Тъй както чувам, този брой, който ви споменахте, е приблизително два пъти по-голям от песните, които са материалите. Три пъти по-голям. В песните са три пъти по-голям. Предвиждате ли неговото издаване или правили ли сте постъпки? До сега постъпки не съм правил, защото вие знаете причините за издаването. Да, това е един проблем, да. Който ще бъде специално тема на друг разговор. Да, да. Допитах се до Института за фолклор, но те не проявяват интерес към... Какво те проявяват интерес, сигурно към сега ми прави впечатление, че тези наши държавни институти, като че ли повече търсят фолклора на отделни етнически групи, на малцинствени, българите, българския фолклор, като че ли остава на втора позиция, изглежда финансирането отива там, понеже идват европейски пари. Така поне казват, интересуват се от културното многообразие. Културното многообразие, но и фолклора на Странджа и на източно-тракийци, то е също част от това културно многообразие. То в много отношение е по-многообразено от някои общности, които не носят толкова богата традиция. Това е друга тема. Тя е друга тема, но на практика с две думи да ви кажа, че от това, което съм събрал, трябва да бъдат заинтересовани не само българските фолклористи, но също и турските, защото всичкото това се е създавало в... На турска територия. На сегашната турска територия. Турска територия, да. Т.е. на българското землище на турска територия. На сегашната турска територия, така че и те би трябвало да проявят интерес, но това си е тяхна работа вече. Значи ние не можем да се сърдим на чужди, ние по-скоро трябва да бъдем взискателни и настоятелни повече пред нашите институции, защото ние сме заинтересовани нашето културно наследство да бъде съхранено. Още повече, че в Европейския съюз директивите, които се издават за опазване на културното наследство, влезаха нови понятия, които издигнаха качеството и нивото на словесния фолклор, на преданията, приказките, песните, като част от нематериалното културно наследство. Тоест, културното наследство вече не е само паметници, то е и словото. Следователно, имаме всички основания, когато говорим, че за опазване на културното наследство на българите да, и на българските земи, да отстояваме част от средствата, които държавата отделя или получава по различни направления с такава цел, да отидат и за опазване на фолклора и духовното богатство и на тракийските българи и по линия на ЮНЕСКО. Нали сега имаме там сериозен представител, би трябвало тези неща да се имат предвид. Други носители на фолклор, работили ли сте освен с вашата майка? Познавате ли други, носители, които казвам българки, защото те жените са тези обикновени, които пеят и пазят, мазете са по-малко, да не бе да ги обиждам. Да. Има ли такива други, освен Кера Маджарова, които заслужават вниманието на нашите фолклористи и на нашата общественост и на нашата държава с оглед на събирането, запазването на тяхното богатство и направено ли е нещо? Просто знаете ли по този въпрос? Зная и имам събрани материали. Аз имам близо 200 песни, записани от Дина Кибарова от Граматиково.